Здравейте, аз съм Хакърчето 44 и сега ще играя на Wizard 101. И сега ще ходим до пагода, ако се намерим приятел. До кой да отидем? Ето, намерихме си и сега отиваме до пагода, хора. Отиваме до пагодата, но първо преди отидем до пагода. Ето както гледате, почти никой няма, но винаги приятелите, ако ходите до... Ако имате тия големи нива, приятели, преди да ходите при тях, до пагодата, потърсете тук някакви скрити неща, защото тези скрити неща, в принцип, много спилове, много трежър карти, много работи ви дават, но тук аз като се оглеждам, не виждам да има нещо хубаво. И... да, тук няма повече хора. Но сега какво да правим? Тук има някакво чудовище, череп. Добре, тук няма шанс да ходим до пагода, освен ако не се сприятелим с някой от другите. Ако не се сприятелим с някой тест, нямам шанс да отидем до пагода, ама никакъв. Добре, ето, този не иска да приема. Не може да приема, да не че не иска, но не може. Така. Следващия и то не иска. Сега тая не иска, отиваме на друго място. И ако тая не го приеми, и да го караме. Аксен път, така и не ми приема. Сега отиваме до друг. Така. Добре, очудващи как през това време никой не учил тук. Много очудващо. Ентро сега. Добре, ако и единствено той е отишъл и може би не, точно на арена. Да, на арена. И какво се прави? Така може се очаква. Там прие. И приятели, сега ще ходим до месечната пародица. Сега ще търсим отново някой друг приятел. Той е влязъл. И трябва да следя погодата, не да кон, както видяхме сега. То си влезил погодата и ще му напиша. Както виждате, аз не мога да работя добре с английския, но пак бивам. Please go to me. Добре, аз не знам какво пиша.
Знам си достатъчно. И... Дано той да е вътре в пагодата, защото направо се изявам. Не, че съм го загубил. И като той е така, о, ес, може би ще е така. Ако не е така, не е така. И да видим, не е така. Какво да се прави? Ми, сори, ама може би ще трябва с него така. Да видим. Так му малко са поизчистиха хората, сега да потърсим някой. Ще кажа темпо. Да видим. Пък може... защо сега почна да лага на... Те лаги... Само като... Добре, защо те лаги? Не мога с това. Само дето го напуснахме, имахме там. Значи аз имам още приятели. Малър... някаква си арена. Тях. И тя на пирамидите. Но, абе... се учим я, ако някой било отиде. Така. Добре, къде изчезна по сега? И ако пиша грешно home, ми кажете. Какво писаха? Сега съм сам събия. Той е пък за култи тук. Не е никакъв смисъл. David, you can go. Воу, yes, сати. Те са на вид. Да тръгваме към пагодата. Айде. Ехо! За какво ще купиш този кон? Да приемате по-бързо. Да, мъчих са половин час да спечеля този кон. А пък сега тия да седят и нищо не правят. Много хубаво. Абе... Просто много хубаво. Добре, аз ще чакам там. Който иска да прийде, който иска да идва. Че аз се изнервих. Добре, трябва да започна клипа. Имам чувство, че наистина трябва да започна клип.
когато... Тихо, така. Монтаж. Please. Ако написа, окей. Добре, това ме изплаши. Добре. Дано да си голямо ниво. Ако ми приеми, ще бъде годно. Please приеми. Please приеми. Добре, защо постоянно са атаки? Let's go, айде, let's go. Айде бе, казахме, let's go. Айде бе, казахме, let's go. Тръгвай. Бързо. Ще чакам. Правим първа. Пагода. Чудес пагода, като искаш. Трябва първата Анна. Не разбрах ти. Трябва да та адност да влизим вътре, бе. Не го разбрат аз. Добре, бе. Къде? Добре, това не мога да схвана. Ако не иска да отиде гола, ще иска да избягат от пълната. Ой, нет. Добре, моля да си хиртхед. Добре, това ме изненада малко. Добре, това какво беше, дойде? Ю! Болим ти драгам! Чакай, стой! Living for now! Amazing! Another stream! Айде бе! Добре, айде бе! Това виждам. Пръскат. Поинте. Down rolling sorry here. Please sit down. And shout and lay for now and scream and shout.